И това е също за тетевенци. Всички за ебебе, и на копора да се натесене! Трупно за Баскало, всички за ебебе, и на копора да се натесене! А пък си мисля, че сме края на ноември! Тупът от Баскало и помислотен отдел! А това е, защото съм фен! Моята среща беше неприятна, аз пък я направи много деликатна. Новата таска калека леше на пиво, защо да почине да има повечно пиво. Да е, да не пия пиво. Чуйте, чуйте! Пришивания директор, имаме сега със света убити, като той не видя. Излезе от стоята и се хвана за главата. Мислеше, че това е на красна спата. И се сега го викнахо, викнах мога на глад. А той се обърна, видя ме в мен. Чувствай се, това ли пришивания проблем? Ае! И всички ме казват, че не се ячи. Някаква таска, като ти викам здравей. Аз ме ти казвам, хвани го развей. И да рика, днес препозорът да се хвърли. И нея, към му се вижди. Пръв, не, последно да добре. Към му дойде, веднага ще умря. Чувай, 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 чувай